Как умесих тесто за фокача за 1 минута без да си изцапам ръцете? Ето това е отговорът, планетарен миксер Mar. Ако не можете да месите, това е вашето спасение. Тук ви показвам какво перфектно тесто става точно за 1 минута, а сега ще ви покажа и рецептата за фокача. Планетарният миксер идва с 3 приставки, това е куката за тесто. В купата си добавяме леко потоплена вода с суха мая, захар, брашно и сол и оставяме това нещо да се смеси хубаво в планетарният миксер. Буквално само сменяме скоростите и ето го перфектното тесто. Оставяме да втаса за 1 час и след това лекичко с леко намазнена ръка изтегляме краищата на тестото напред в центъра на купата. Правим това няколко пъти и оставяме отново да втаса, този път за по-малко, за около 40 минути. След като тези 40 минути са минали, вече можем да изсипем тестото в една форма. Стиламе тестото до краищата на самата форма, това в моя случай, и виждаме тези балончета, които са се формирали. Това е супер. След това покриваме с зехтин и започваме с пръсти да пробиваме тестото до дъното на самата форма. След това посоляваме с морска или хималайска сол и можем да изберем какво да сложим. Аз сложих маслини, каламата, отгоре върху фокачата и за цвят и вкус малко пресен розмарин. Слагаме да се пече тази фокача на доста загрята фурна за около 20 минути. Аз я прегорих малко, но режем, наслаждаваме се на вкуса, правим сандвич или консумираме така.